Просто да ви уведомя, както уведомих и колегите, за някои от рисковете, които съществуват при провеждането на референдума и особено когато става въпрос за гласуването в чужбина. Първо, ясно е, че след като отпадна ограничението за гласуване по време на референдума само на територията на Република България, ние ще бъдем задължени да отворим секции в чужбина, в която да гласуват българските граждани, живеещи извън страната. Това обаче създава определени чисто процедурни рискове, които искам да споделя с вас. Ние, разбира се, търсим решения и съм убеден, че ще ги намерим. Но първо, ясно е едно, че когато се създават секции в чужбина, те са съобразени с начина, по който е описано в закона, т.е. в изборния кодекс. А именно, ЦИК ще трябва и ще е длъжна да открие повече от 430 секции, където те са съществували в период от последните 5 години и в които са гласували не по-малко от 100 български граждани. Това означава, че разбира се, където има заявен и проявен интерес от български общности в чужбина да гласуват, това е добре, но от друга страна съществува риска в някои държави да няма такъв голям интерес и да отворим секции, в които практически няма да се явят голям брой хора. Също така съществува и риска да не можем на някои места, пак казвам, в някои държави, където няма достатъчен интерес, да попълним броя на хората, участващи в секционните избирателни комисии. Знаете, във всяка една секционна избирателна комисия в чужбина има представител на Министерството на външните работи, т.е. представител на министъра на външните работи, но разбира се, останалите членове са представители на политически партии. Ако няма достатъчно, такива се командироват от България или се намират на място от българските общности в чужбина. Ако няма обаче достатъчно сериозен интерес, съществува риска да не можем да попълним секционните комисии, както споменах. Затова моят призив ще бъде към политическите партии, особено представените в парламента в момента, да окажат съдействие и съвместно с нас да намерим решение, така че те да попълнят до максимална степен своите квоти. Защото обикновено това не е проблем при друг избори, но сега с провеждането на референдум може да се окаже проблемен момент. Аз ще разговарям с всички политически партии и ще ги помоля за максимално съдействие при попълването на квотите в секционните избирателни комисии в чужбина. Разговаряли сме вече с председателя на парламента госпожа Цецка Цачева. Ще разговаряме днес, имаме среща и с ЦИК. Те първа предстоят консултации. Ще направим всичко възможно, разбира се, за да решим проблемите. Друг риск, който не е бил достатъчно добре съобразен при гласуването на 24 юли, е фактът, че хората, които трябва да командироваме от България за попълване на състава на секционните избирателни комисии, няма да могат да гласуват на местните избори. Това означава, че трябва да намерим формула, по която да командироваме тези хора и съществува риск от това да практически възниква конфликт между конституционно право на българските граждани, тези, които ще бъдат командировани, и тяхното административно задължение. Аз, разбира се, съм написал вече писмо до всички институции в България, както стана и на последните парламентарни избори, да се прояви разбиране и съдействие, когато става въпрос за изпращане на хора в чужбина за попълване на секционни избирателни комисии. На последните избори около 600 души от Българска държавна администрация проявиха такова желание. 388 от тях бяха командировани, но в случая трябва да намерим формула, по която да се разреши тази дихотомия, този казус, който възниква като конфликт между конституционно право на тези хора и тяхното участие в секционни избирателни комисии. И естествено ще трябва да намерим достатъчен брой такива хора, като евентуално
направим всичко възможно и може би да увеличим тяхното възнаграждение на място, тъй като това е много тежка работа, вие знаете, а заплащането е минимално.